Благодаря на Бог, че имаме възможността днес да сме заедно. Първо да попитам, разбирате ли добре български? Всички ли разбирате добре? Какво желаете да чуете? Нещо, което да ви е интересно? Нещо, което досега не сте го чували? Или истината? Ще прочета от Откровение 3 глава, от 14 до 22 стих. Знаете ли какво е записано там? Там се намира веста към църквата в Лаодикия. От 14 до 22 стих се намира цялата вест, но аз ще прочета 20 стих. Ето стоя на вратата и хлопам. Ако чуе някой гласа ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям с него и той с мене. В личната си опитност, която имате, тук има ли нови хора, първо да попитам, които идват от скоро време, от много малко, от няколко месеца? Как преживявате вашия духовен живот? Доволни ли сте от това, което преживявате духовно? Слушах внимателно урока. Беше много интересен. Ще кажа някои неща, свързани дори с урока. Каква е необходимостта на Божия народ в последното време? Тази вест за кой се отнася? Вие срещнали ли сте в тази вест лично за вас? Защо е написана? Тя се отнася за Божия народ в последното време. Някой има ли тук, който да е преживял отварянето на сърдечната врата и Исус да е вътре в него? Защо сърдечната врата не се отваря? Стиха пише: ето стоя на вратата и хлопам. Ако чуе някой гласа ми и отвори вратата. Има чуване и отваряне. Разбирате? Написано е: ако чуе някой и отвори вратата. Всички ги чуват Божия глас. В диагнозата на състоянието на църквата има 5 характеристики. Знаете ли кои са? Може ли някой да ги каже? Така. Да. Понеже, 17 стих, 3.17 Откровение. Понеже казваш: богат съм, замогнах се и нямам нужда от нищо. И не знаеш, че ти си окаян, нещастен, беден, сляп и гол. Тези хора могат да чуват, съгласни ли сте? Те чуват добре, но не виждат. Разбирате ли, че те нямат възможност да видят Исус? Той е отвънка пред техните врати и те не го виждат. Но те могат да чуят Неговия глас. Могат да отворят вратата и тогава Исус какво им носи? Когато му отворят вратата?
когато влезе, той какво носи със себе си? Вижте го в текста. То съветвам те да купиш от мене злато, пречистено с огън, за да се обогатиш, и бели дрехи, за да се облечеш, и благ мехлем, за да намажеш очите си, за да виждаш. Не чета наред, смисъла чета. Когато той влезе, те ще могат да го видят, защото той им носи очен мехлем. Ако хората в периода на Лаодикия искат първо да видят Исус и после да му отворят, това няма да се случи никога. Разбирате ли? Защото те не виждат. Вярата, какво е? Твърда увереност за неща, които не се виждат. Всичко това нещо се осъществява чрез вяра. Единственият начин човек да се види какъвто го описва Исус, е да повярва на Неговото свидетелство. Ако чака да се види такъв, никога няма да му се случи по друг начин, освен чрез вяра в Божието Слово. Слушахме в урока какво правят хората в света и те не вярват в вечния живот, нали така? Ние вярваме ли в вечния живот? Кой вярва в вечния живот? Знаете ли какво е да се вярва в вечния живот? Кой е вечният живот? Исус казва, че Той е вечният живот и че който вярва в Него, има вечен живот. За обикновена ли вяра говори Исус? Какво е вяра? И откъде идва тя? Да. Но вярата е дар от Бога. Вярата, спасителната вяра, има няколко вида вяра. Простото съгласяване на ума с истината не е спасителна вяра. Когато човек чуе истината или я прочете и се съгласи, че това нещо е вярно, това не е още спасителна вяра. Разбирате ли това? Имате ли някаква нужда в духовния си живот? Усещате ли нужда от нещо? Потребност от нещо? Или всичко ви е доволно и пълно? Какъв мир? Задавам тези въпроси, за да се замисли човек реално къде се намира в духовния живот. Ако той не усеща такава потребност, точно велстта към Лаодикия се отнася за тези хора, които не усещат нужда. Там така ли пише? Понеже казваш, богат съм, замогнах се и нямам нужда от нищо. Защо Исус не е желан и не е пуснат? Това свидетелство се отнася за всички. Може ли човек да го повярва това? Това се отнася за целия период. За всички, като цяло и по-отделно. Ние вярваме ли това? При внимателно проучаване на периодите, в други периоди, може да ги прочетете от началото, споменава състоянието на църквата като общо,
но много пъти споменава, че има хора, които не се намират в лошото състояние. Значи Исус знае всички вътре. И когато има хора, които не са в това състояние, Той споменава. Има такива, които не са се отклонили от правилния път. В няколко от периодите го има. До църквата в Тиатир го има. До верните в църквата в Тиатир. В другите периоди. В църквата на Лаодикия не споменава такава група. Какво означава това? Само тези, които повярват това свидетелство и го осъществят в живота си, те ще излязат от това състояние. Защо Исус не е приет? Няма ли милост човек да се съжали и да пусне един гостенин? Толкова ли е корав да му хлопат настойчиво и той да не желае да прояви дори съжаление? Явно е, че той не е обикновен гостенин. Разбирате? Исус е царя на царете. Разбирате ли какво означава да бъде пуснат вътре в сърцето? Знаете ли какво означава да пуснеш цар вътре, който не се покланя пред никой, освен пред своя отец? Когато в изкушението, говоря като на хора, които познават добре писанията. Затова попитах, има ли нови хора. Пестиме време да намираме текстовете. Тук е аудитория, която е запозната от дълго време със Словото. В третото изкушение той каза: на Господа твоя Бог да се покланяш и само на Него да служиш. И дявола го напусна. Отвънка е царя и за това човек не иска да го приеме. Разбирате ли? Ако той бъде приет, не може да му се каже кога да си тръгне. Съгласни ли сте? Това означава да бъде пуснат вътре за цар, не за обикновен гостенин. Човек разбира това и за това не иска да му отвори. Царя вътре ще влезе и ще подреди и ще почисти. Човека спира да бъде цар. Първо е нужно смирение. За да бъде приет Исус в сърцето, е необходимо човек да го пожелае за свой цар. Исус цар ли е? Ще прочетеме в Йоан, Евангелие Йоан, 18 глава, описва предаването на Исус и съдебния процес. 19 също. 18 и 19 глави. Осемнадесета глава, 33 стих. И така Пилат пак влезе в преторията, повика Исус и му каза: ти юдейският цар ли си? Прочитам 36 стих. Исус отговори: моето царство не е от този свят. Ако беше царството ми от този свят, служителите ми щяха да се борят да не бъде предаден на юдеите. А сега царството ми не е от тук. Затова Пилат му казва: тогава ти цар ли си? Колко пъти му се задава този въпрос? И помислете, че Исус говори за свое царство и отговаря. Исус отговаря. 37 стих. Ти право казваш, защото аз съм цар. Аз за това се родих и за това дойдох на света, да свидетелствам за истината. Всеки, който е от истината, слуша моя глас. Кой ще отвори вратата на Исус?
кой чува гласа и отваря вратата. Чуването е свързано и с отваряне. Исус иска да му бъде отворено. Тук има отговора. Всеки, който е от истината, слуша моя глас. Тези, които са от истината, слушат гласа на Исус, отварят вратата и го пускат Той да царува вътре в тях. Какво е било написано над кръста отгоре? Какво е било обвинението? И какво са искали юдеите? 19 глава на няколко пъти описва историята и се повтаря. Прочетете си я. 7 пъти има повтореност, връзката с цара. Войниците как са се подигравали на Исус? Те са го наричали цар юдейски, сложили са му венец от тръни, сложили са му дреха и са му се подигравали. Деветнайста глава, 14 стих. Ето, не чета от началото, чета вътре в стиховете. Ето вашия цар. А те извикаха. Махни го, ръстни го. Пилат им каза, вашия ли цар да ръстна? Главните свещеници отговориха, че нямат друг цар, освен кесаря. Разбирате ли кой е техният цар? Четете дълбоко писанията. Ще споделя няколко важни посоки. Няма да кажа всичко, за да може да имате в къщи какво да изследвате. Времето ни е ограничено и за това ще ви кажа посоки. Сещате ли се къде е образа на кесаря? Да. Разбирате ли кой е техният цар? Когато питат Исус, дали да се плаща данък на кесаря, той ги пита, чий образ е върху монетите, върху парите. Разбирате ли евреите какъв цар имат? Деветнайста глава, 19 стих. А Пилат написа и надпис, който постави над него на кръста, написаното бе: Исус Назареянин, юдейският цар. Отдолу продължава. Юдеите са искали да смени надписът, той го оставил. На 3 езика написан надписа. Разбирате ли, че Исус дори когато умира, той е цар. Дори когато е на земята, ще отидеме по-напред. В Евангелие от Матей, във 2 глава, е описана една случка, където мъдреци отиват да се поклонят на младенеца Исус. Втората глава. А когато се роди Исус във Витлеем юдейски, в дните на цар Идрод, ето мъдреци от изток пристигнаха в Ерусалим и казаха, къде е юдейският цар, който се е родил? Той цар ли е като когато се е още родил? Те питат къде е юдейският цар. Защото видяхме звездата му на изток и дойдохме да му се поклоним.
Обърнете внимание на текста. Защо са дошли? Какво може да се направи при един цар? Когато той стои на сърдечната врата, разбирате ли защо не е пуснат? Единайстия стих, и като 2 глава, 11 стих на Матей. И когато влязоха в къщата, видяха младенеца с майка му Мария и паднаха, та му се поклониха. И отваряйки съкровишницата си, принесоха му дарове злато, ливан и смирна. Какво са направили? Паднаха, та му се поклониха и му принесоха. Отвориха му съкровишницата си. Къде е съкровището на човек? От всичко, що пазиш, най-вече пази сърцето си. Защото от него са изворите на живота. Разбирате ли какво е необходимо да се случи с хората, които изповядват вяра в Исус? Да му се поклонят и да му отворят съкровишницата си, да си отворят умовете и сърцата. Той да ги очисти и да внесе вътре истинското съкровище. Усещате ли нужда от тази опитност? Или вече я имате? Къде сте в духовния път? Ако някой е преживял тази опитност, той не може да мълчи. От препълването на сърцето говорят устата. С каквото е пълно сърцето, за това човек мисли, за това говори, това действа. С какво се занимават вашите мисли в ежедневието? Колко често си спомняте за Исус? Колко често разказвате на другите за Него? Обичате ли да говорите за Него? Срамувате ли се от външните хора, когато им говорите за Исус? И въобще правите ли го? Колко често достигате до нови хора? Хората, които имат тази опитност. Тези, които са преживяли това нещо. Духовно това се нарича новорождение. Запознати ли сте с това? Има разлика. Човек да изповяда вяра в истината и да влезе в църквата и да получи обряда на кръщението, което е символ на новорождението. Съгласни ли сте? А съвсем различно нещо е да бъде преживяно това. В периода на Лаудикия, водното кръщение обикновено няма съвпадение с духовното. Съгласни ли сте? Вестта на верния свидетел открива това нещо, че хората, които са се кръстили и са изповядали вяра в него, реално не са обновени духовно. И той ги кани за ново кръщение, което е духовно. Познати ли са ви текстовете или да ги четеме? Йоан какво проповядваше? Йоан Кръстител какво проповядваше? Аз ви кръщавам с вода, но този, който иде след мене, ще ви кръсти със Святия Дух и с огън. Едното кръщение го извършва човек. Водното кръщение се прави от човек и човек влиза в църквата. Духовното кръщение се преживява чрез Святия Дух. Прави го Исус
и се влиза в духовното царство. Разбирате ли, че това е необходимостта на всички кръстени хора? Третата глава на Матей, в началото. В онези дни дойде Йоан Кръстител и проповядваше в юдейската пустиня, като казваше: покайте се, понеже наближи небесното царство. От какво да се покаят? На кого проповядва? В юдейската пустиня. Цялото Слово Божие е много дълбоко. Всяко нещо има своята символика в днешно време. Ако текста се чете, без да се разбира, има малка полза от това. Къде е днес юдейската пустиня? Къде е днес Юдея и къде е пустинята? Всяко нещо, това може да си го изучавате вкъщи, ще продължим напред. Казвам ви го като посока за размисли. Единайстия стих на 3 глава Матей. Аз ви кръщавам с вода за покаяние, но онзи, който иде след мене, е по-силен от мене, комуто не съм достоен да понеса обущата. Той ще ви кръсти със Святия Дух и с огън. Лопатата е в ръката му и той здраво ще очисти гумното си и ще събере житото в житницата, а плявата ще изгори в неугасим огън. Имаме ли кръщението със Святия Дух? В Библията са споменати различни етапи от духовното развитие. Споменато е, ние чакаме късен дъжд. Знаете ли какво означава това? Но преди късния дъжд има ранен дъжд. Преди ранния дъжд има роса. Запознати ли сте с тези истини, за да продължа напред? Духовното кръщение е олицетворено с ранния дъжд. Новорождението е олицетворено с ранния дъжд. Темата е дълбока и широка, може да я изучавате вкъщи. Ако нещо не сте съгласни, може да попитате или да зададете въпроси, ако нещо не разбирате също. Когато човек излиза от света и решава да се присъедини към църквата, той преживява водно кръщение и става член на църквата. Към църквата Бог отправя веста към Лаудикия и казва на тези хора, на хората, които са кръстени, им казва, че имат нужда от духовен обрат. Имат нужда от духовно кръщение. Имат нужда да се родят отново. Разбирате ли какво означава като деца? Не може да се приеме Царството Небесно като дете, ако човек преди това не се е родил. Основният въпрос е човек да си зададе и да си отговори сам на себе си искрено пред Бог. Това нещо дали е станало вътре в самия него. Не може да се очаква да расте човек, ако той преди това не се е родил. Когато човек се роди, тогава му дават име. Знаете ли кога на Яков му се даде ново име? Кога получи името Израел? След нощта на борбата. Роди се нов човек и този човек получи ново име. Преди това неговото име беше Яков, което напомнеше за неговия предишен характер. Новото име показваше неговата опитност. Имаме ли нови имена? Това нещо дали се е осъществило в нас? Вярваме ли на свидетелството на верния свидетел?
Трудно ли ни е да споделиме вярата в Исус? Трудно ли ни е да разказваме на другите за Исус? Защо в църквата има малко хора и те обикновено са от дълго време? Защо няма тук нови хора? Лесният отговор е, но има и друг отговор. На колко хора поканихме тази седмица? На колко хора разказахме как живеем с Исус? На колко хора разказахме за нашата радост в живота с Бог? Не на познати хора, на нови хора. Ние сме казали на едни хора. На същите ли хора се казва или на нови хора? В Евангелието от Матей, в 22 глава има една притча. Ще песта време. 22 глава има притча. Ще песта време. Говоря по много въпроси, а остава вие да ги доразвивате в къщи, разбирате ли? Да изследвате в къщи, да размишлявате и да си продължавате. Исус започна пак да им говори с притчи, като казваше: Небесното царство прилича на цар. На какво прилича? На цар, който направи сватба на сина си. Той разпрати слугите си да повикат поканените на сватбата, но те не искаха да дойдат. Пак изпрати други слуги, казвайки: Внимавайте в текста. Към кого е отправена поканата? Как пише на вашия език? Кой ще прочете текста? Кои са те? Ще продължа да чета и ще се върнем към този въпрос. Пак изпрати други слуги, 4 стих, казвайки: речете на поканените: ето, приготвих обяда си, юнците ми и угоените са заклани и всичко е готово, елате на сватбата. Но те пренебрегнаха поканата и разотидоха се, едни на своята нива, а други на търговията си. Няма да чета надолу стиховете. Отново пише: пак изпрати слугите си, казвайки: речете на поканените. Втори път се споменава тази дума. Така ли е в текста? Двадесет и втора глава, 4 стих. А другото е в 3 стих. Поканените, това са хората, които са изповядали вяра в Исус, дори са се кръстили и са влезнали в църквата. Съгласни ли сте? Изследвайте внимателно. Това са поканени, прочетете Притчи Христови, книгата Притчи Христови, статията. Това са хора, които са обещали да отидат, които са били поканени, специална привилегия са имали. И първо се отпраща към тях поканата 2 пъти. Мислете вкъщи защо е 2 пъти. Защо в една и съща притча? Това не са случайни неща. Един след един стиховете говорят и има 2 отказа. В единия стих казва, в 3 стих, че те отказват, в 4 същото пише, че отказват. После дори пише какво са направили. Подобна притча има в Лука, 14 глава. Евангелие от Лука, 14 глава.
16 стих. Някой си човек даде голяма вечеря и покани мнозина. И в часа на вечерята изпрати слугите си да рече на поканените. Отново същия текст. Елате, понеже всичко е вече готово. А те всички почнаха единодушно да се извиняват. И е описано първия, втория, третия. И слугата дойде, 21 стих, и каза на господаря си. И каза това на господаря си. Тогава стопанинът разгневен рече на слугите си: излез скоро на градските улици и пътеки и доведи тука сиромасите, недъгавите, слепите и куците. И слугата рече: господарю, каквото си заповядал стана и още място има. И господарят рече на слугата: излез по пътищата и по оградите и колкото намериш, убеждавай ги да влязат, за да се напълни къщата ми. 24 стих, вие си го прочетете лично. Какво се е случило с поканените? Притчата има много дълбоко значение. Тук описва 3 категории хора, които и трите отказват. И пише всички. Почнаха да се извиняват. Приложете този текст към църквата. Тогава къде е другата група? Колко типа почва има в притчата за сеяча? Отговорете. Тук има 3 категории хора. Съгласни ли сте? Разбирате ли? В притчата за сеяча има камениста почва, има паднало сред тръните, има паднало край пътя, има добра почва. Тук има 3 отказа. Къде са хората, които се спасяват? Изследвах внимателно текстовете и мислих дълбоко. И с Божията благодат споделям. Тези, които приемат поканата, отиват да разнасят веста. Единственият начин за спасение, който откликне, да стане от слугите, които носят поканата до другите. Ако човек откаже да свърши тази работа, той ще се намери в една от 3 отказващи групи. Разбирате ли? Няма друг път за спасение. Те си имат друга работа. А слугите на господаря, от поканените, които откликнат, те стават слуги на господаря, които отиват по пътища и кръстопътища да убеждават хората да влезат, да ги канят настойчиво. В мисионска насоченост. Ще разкажа няколко неща. Имате ли мисионски проекти? Ефективни ли са? Разказвате ли на хората за вярата, която имате, на непознати хора, не на роднини и познати? Те ви знаят много добре и е може би трудно да приемат от вас. Повечето роднини и познати имат предразсъдъци. Никой пророк не е приет в родината си. Трудно е да убеждаваш едни и същи хора. С това ли се изчерпва мисията на църквата? Трябва да отидеме при непознатите хора. Ще го разкажа на всички тази седмица, която мина. 3 дена. В началото на седмицата, първите 3 дена, с няколко човека ходихме при непознати хора да им носиме книги. 2 книги. Едната е Животът на Исус, а другата е Великата борба. Спирахме хората и ги заговаряхме и ги питахме, интересуват ли се на такива теми, желаят ли да четат и биха ли вземали такава книга. Опитностите са много. Чудеса ставаха. Мога да ви кажа, че Бог действа реално.
Знаете ли какво е човек да е сътрудник на Бог? Знаете ли какво е да усетите радостта да живеете с Бог? Знаете ли какво е да чувате Божия глас? Чувате ли Божия глас в живота си? Как минава вашето ежедневие? Как ставате сутрин? С мисли за работа, за планове, за трудности, за радости, или мисълта започва с Бог? Как свършва вашия ден? Как е през деня? Хората, които имат опитността на новорождението, хората, които вечерят с Исус, хората, които вътре в тях е Исус, имат блаженство, което не може да се изрази с човешки думи. И е напълно непознато за хората, които не са го преживели. Вкусете и вижте, че Господ е благ. Не казва прочетете, не казва разберете, а вкусете, опитайте и вижте, усетете го, че Господ е благ. Как да се отвори сърдечната врата? Единственият начин е да се повярва свидетелството на верния свидетел и да се моли човек, Святия Дух, да му открие истинското състояние. Това да стане реалност в живота му. На настойчива молитва няма отказ. Ако това не се е случило във вашия живот и вие желаете да ви се случи, молете се настойчиво, докато получите отговор. Запомнете, докато получите отговор. Ако спрете преди това, няма да получите награда за молитвите си и за усилията си. Настойчивата вдовица до кога настоява от притчата? Докато получи отговор. Усеща ли човек своята нужда или има търпимост към своето хладко състояние? Дали човек е свикнал с това да казва дори, че е хладък и дори да не му прави впечатление? Усеща ли човек своята нужда? Усеща ли празнота в душата си? Усеща ли една религия, която е външна и която е умствена? Това е много хубаво. Но има следващата крачка, която трябва да се направи, и тя е да се пусне истината в сърцето. Разбирате ли какво е хладък? Сърцето е студено от греха, ума е горещ от истината. Разбирате ли какво става? Хората говорят за истината, провеждат си служби, имат отговори и въпроси, получават се, мислят, разговарят, имат дискусии, ума се нагорещява, сърцето стои студено в света и става една хладкост. Ако ви харесва това, може да продължите. Но ако не се доволни от вашето състояние, ако усещате, че нещо не ви достига, настойчиво се молете Бог да направи чудото. Разберете, че няма да е безболезнено. Запомнете го. Темата е по-широка, ще намаля, запомняйте и изучавайте вкъщи. Когато се ражда нов човек, безболезнено ли е? В Йоан пише, че е на мъка, но казва, после се радват от това, че се е родил човек. Същото нещо има връзка с духовното раждане. Няма да стане без криза. Ако някой иска да се роди отново, без да преживее никакви кризи и да продължи по стария път, той няма да го преживее. След това идва радостта. Радостта да си едно с Бог. Имате ли тази опитност? Вашето сърце е да топти в унисон с Божията воля. Да желаете да четете, да желаете да говорите истината, да желаете да отидете където Бог ви праща.
да желаете да слушате гласа му и да го следвате. Мир с Бог. Когато Бог е вътре в сърцето, настъпва мир с Бог. Този мир учениците получиха, кога им каза мир вам, след като умряха за себе си, след като умряха за своите мечти в този свят, след като преживяха смъртта на своя Господ и възкръснаха с Него за нов живот, тогава Той им каза мир вам. За необновеното сърце няма мир. Не теоретически мир, не умствен мир, а мир с Бога. На победителите какво е обещано? 3 глава Откровение, 21 стих и 22 завършва. На този, който победи, ще дам да седне с мене на моя престол, както и аз победих и седнах с отца си на неговия престол. На кой престол? 19 глава е описано Исус кой е. Каза, че текстът ви е познат, но ще го прочетеме. 16 стих. Цар на царете и Господ на господарите, да се седне на неговия престол, на царя на царете. Имаме ли представа за величината на призванието си? На какво сме призовани? Не е едно обикновено спасение в вечен живот. Призовани сме да станеме царство от свещеници. Царе и свещеници, на друго място казва. Исус е обещал на победителите от последния период да им даде да седнат с Него на трона. Имаме ли представа какво е това? Мислиме ли за това? Осъзнаваме ли привилегията да бъдем на трона на Исус? Нека Бог да ни благослови. Да ни даде да усещаме силна нужда от Него. Да искаме настойчиво с вяра, докато получим. След това да останем при Него, да растем в Него и да свидетелстваме за Него. Амин.